Здравейте, Мечайн Datailng. При нас е Golf 5 на едно приятелче, който е нов внос и е при нас за пастиране и полиране в 2 стъпки. Сега ще видим какво мога да направим с него. Очаквайте края на епизода да видите крайния резултат. Вече е готов, полиран, пастиран. Сега предстои нанасяне на силант, да запечатаме хубавия вид на голфа и след малко ще ви покажа как става това.